Тези от вас, които не ме познават, искам да се представя. Казвам се Кирил Стоянов и тази вечер ще се опитам малко или повече да съм ви от полза. След уводната част ще имаме достатъчно време да зададете и свои въпроси към мен. Много често ми се обаждат хората, искат жива връзка. За съжаление не мога със всеки човек да имам постоянна жива връзка. Затова поне няколко пъти в годината в София ще има подобни лекции, а в другите градове дори и по-често. Сме един вид много напреднали в едно отношение, но в друго отношение слизаме надолу. Например, като цяло човечеството става по-богато материално, но по-нещастно. Нещо, което са ни учили от преди години, че битието определя съзнанието, явно не работи в случая на съвременното общество. Съзнанието определя битието. Когато един човек не се чувства щастлив, трябва да изясни три основни неща за себе си. Какво иска да има в този живот, какво иска да бъде и какво иска да прави. Когато си изясниме тези въпроси, тогава посоката е очертана пред нас. Просто трябва да поемем по нея. Когато не сме ги изяснили тези въпроси, има едно лутане, появяват се страхове, неувереност и човек започва да се чувства нещастен. Основните причини, по които се чувства нещастен човек в съвременния свят, това е липсата на пари при повечето хора. Липса на секс при повечето хора. Тема, която поне в нашата страна малко се говори за нея. Тема, която е не по-малко важна от храната на човека, който живее. От липса на приятели, от липса на близки хора, с които може да споделиме проблеми или радости. Появява се и голям страх да не остане човек самотен. Страх от старостта след определена възраст. От нас не зависи да върнем физическото време, но зависи на всяка възраст да бъдем щастливи. А за да бъдем щастливи, трябва да имаме контрол над своя ум. Защото ума ни е както голям приятел, така може да ни е голям враг, ако не го контролираме. Ума винаги може да ни вкара в някой филм, който няма нищо общо с реалността, но ние да си го направим реален. Затова е добре да имаме контрол и да се доверяваме повече на интуицията, на вътрешното усещане. Когато се доверяваме на интуицията, никога няма да сбърка човек. Разбира се, някой от вас може да си помисли, тези неща сме ги чували на много лекции. Нали, верни са, съгласни сме, ама как да го направим в ежедневието? Ще ви кажа от моя опит, как бихте могли да си помогнете. За някои от вас, разбира се, които имат нужда, някои нямат нужда. Самия аз на себе си помогнах преди години с утвърдените методи. Рейки, медитация, малко по-късно с методиката регресия. Това са методи, които са утвърдени от хилядолетия в човечеството. Те идват от изтока, но са за цялото човечество. Както слънцето изгрява от изтока, но огрява цялата земя, така и тези знания. Те са за всички хора, независимо от възрастта на човека, религията, социалното положение, пола, образованието. Всички носят една и съща божествена искра. Всеки човек има право да бъде щастлив. Това е негово свещено право. Не е важно от човека каква религия има. Важно е какво има в душата. Важно е да е истински човечен, да помага, не да наранява. Когато дигнем нашето духовно ниво, ние ставаме полезни първо за себе си. Това го подчертавам дебело. Не сме полезни за другите хора, ако не сме полезни за себе си. И след това за нашите близки, приятели, познати,
непознати. Всеки човек има различен етап от живота си. Няма нито един случайен момент в нашия живот. От нашето раждане до физическата ни така наречена смърт. Всичко, което се случва, или сме го предизвикали от начина на живот, който водиме, от нашето мислене, а някои неща се случват, които са на кармично ниво. Много често в живота ни няма логика, макар че голяма част от нас са ни учили да мислиме логично от малки. Няма логика в някои неща, но те се случват. Нещата, които ни се случват, не винаги са логични, но абсолютно винаги не са случайни. Когато си помислиме, че нещо случайно е станало, просто трябва да вникнем по-надълбоко, за да разберем истинската причина. Друго основно нещо, което ни дърпа назад, това е страха. Страха, разберете, то е също изобретение на човек. Той е наш свободен избор. Всеки човек има трудна ситуация в своя живот. Но ние избираме дали да се страхуваме в една или в друга ситуация. Разбира се, ако няма страх, бихме реагирали много по-адекватно, много по-добре бихме решили така наречения проблем от обикновена гледна точка, а от по-високо духовна гледна точка се нарича възможност. Значи, когато почнем да се оплакваме, с нищо няма да помогнем за решаването на така наречения проблем. Но може да го влошим. Друго важно нещо е да се научим да ги приемаме нещата такива, каквито са. Разбира се, нещо, което не ни харесва и имаме възможност, е добре да го промениме. Но което няма възможност да промениме, не зависи от нас, е най-добре да го приемем, защото може да има обратен ефект, да си влошиме с отношението. Друго важно нещо за нашия живот, за да бъдем в хармония, това е да приемаме нещата, такива каквито са. Даже много големи учители и на изток и на запад казват, че най-висшата форма на човешкия живот е способността да приемаш без да осъждаш. Много е лесно да осъжда човек. Това ежедневно може да го видим и по новините, и по улиците, и в работите, където живеем. Това е най-лесното, но то не е градивно. Градивно е, когато ние се стараем да създадем нещо. Да не гледаме кой какво не е направил, а кой какво е направил. Много хора смятат, че от тях не зависи да променят света. Че света си има някаква форма и по тази форма си се развива и от нас нищо не зависи. До някъде е истина. Но света около нас може да го промениме. Може да го промениме, като градиме, не разрушаваме. Като винаги помагаме, не нараняваме. Като ги обичаме всичките. Някои от древността учители казват и враговете да обичаме. Няма врагове. Има в хора, които има недоразвито добро. Човека като цяло е създаден по Божия образ и подобие. Всеки от вас знае, че Създателя няма да създаде нещо и да вгради зло в него. Но тъй като ни е дадена и свободна воля, винаги имаме избор в нашия живот. И ние избираме какви да бъдем в този живот. Съответно си носим и отговорността за този избор. Няма човек да не е чувал от близки, от познати: днеска ми беше много лош ден. Времето не е добро. Службата ме ядосаха. Значи, това са дребни неща. Това са неща, които само ни отнемат физическо време и лична енергия. Когато сме сред природата,
е добре да приемем така каквато е. Имах много интересен случай на една моя ученичка, малкият ти син, който също е в рейки. Дал голям урок на своята учителка. Разказа го чувам от майката на момченцето. Учителката един ден идва ядосана, защото е навалял дъжда и започна да се оплаква. А това момченце седяло на първия чин и казва: госпожо, защо говорите така? Дъжда изчиства. Той изчиства негативната енергия от хората. Говоря за втори клас дете. Жената после се разплакала пред майката на детето и каза: вашия син ме промени днес. Имаме по някой път хора около нас, които ни помагат. В друга ситуация ние помагаме на тях. Всички сме свързани заедно. Колкото по-бързо го разбере човек, толкова по-добре за него. Значи човек, ако натрупа пари на болката, на страданието, на доверието на някой човек, тези пари щастие няма да донесат. Може да си купи голяма къща, луксозен автомобил, но щастие не може да го донесат това нещо. Не може да нараниме някой и да се чувстваме щастливи. В първият момент човек може да не мисли за това нещо, но в последствие разбира. Много често подобно изкарани пари се връщат трикратно. Било със здраве, било със самота, било с едно или друго страдание. Дори най-големият неудачник, който живее на улицата, и той има специална мисия. Когато разбереме каква е нашата мисия, значи сме дигнали нашето ниво. Много често хората ме питат, и ученици, и познати, непознати: добре, как да разбера каква ми е мисията? Това е много лесно да се каже, ама как да разбера сами аз? Когато работите нещо и то ви доставя удовлетворение, и тази работа носи благо не само на вас, носи благо и на други хора, значи това е вашето място. Тази мисия след 10 години може да промените, да почнете с нещо друго да се занимавате. Но в момента, на този етап, това е вашата мисия, щом носи удовлетвореност на вас и на хората. Не е необходимо да четеме дебели книги, за да разберем каква е нашата мисия. Напротив, когато четеме много, в един момент може да има обърканост. И човек, вместо да се изкачи нагоре, да почне да слиза надолу по стълбите. Има много методи, но тези методи, които ви споменах в началото, тези са ги изпитал на собствен гръб, както се казва, след това на хиляди ученици и от България, и от чужбина. И най-голямото ми удовлетворение е да виждам, когато човек започва да се усмихва повече, когато променя живота си. Това не може да се сравни с нищо. Това ми е голямия стимул и продължава да бъде. Затова с каквото мога и когато мога, съм на разположение на всеки един от вас. Може не с всеки да имаме физическа среща, но съм оставил координати, има вече комуникации, които са били недостъпни в миналото. Комуникации, които още повече сближават хората от цял свят, не само от дадена страна. Има по някой път хора, които смятат, че за да израснат духовно, само трябва да се занимават с духовни практики. Не е задължително. Значи, желателно, ако имате желание и възможност, но не е задължително. Например, наскоро дойде един човек при мене, който по професия дърводелец. Вика: добре, кажи ми с тази професия, как може да съм духовен и как може да съм... По цял ден само се занимавам с мебели, с дървета и така нататък. Казвам му: ти обичаш ли си работата? Го питам. И ми: да, обичам, е казал. От малък съм мечтал да бъда дърводелец. И казвам: щом си мечтал, значи си намерил мястото. Когато изработиш дадена мебел, тази мебел ще достави радост в някой дом. Не го гледай като обикновена професия. С твоята професия служи на хората. Доставя им радост.
Не е необходимо човек да стане гуру, само да прави лекции или да говори, за да бъде духовен. Духовен може да бъде човек във всяка една ситуация. И в работата, и на почивка, когато е, и на улицата. Винаги в даден момент може да даде подкрепа на друг човек. С усмивка, с похвала. Много често хората сравняваме нещата. Кой ще е по-добър в работата, кой ще направи по-голяма кариера, кой ще отиде на по-далечна дестинация на почивка или така нататък. За моя радост, при повече хора това нещо остава в миналото, защото света се променя, както на физическо, така и на духовно място, така и на духовно отношение. Човек и да иска, и да не иска, той е в тази промяна. Всяка душа търси да се промени, да израсне. Разликата е, че някои души го търсят съзнателно, а други несъзнателно. Разбира се, по-добрият вариант е съзнателно да търсиме, тогава знаем какво търсиме и ще го намериме по-бързо. Ако искаме да отидем до даден град, например до Варна, е добре да хванем магистралата до Варна, тогава ще стигнем най-бързо. Или полет да хванем със самолета, също ще стигнем бързо. Ако хванеме друг път или друга посока, пак ще стигнем до някое населено място, но няма да е Варна. Няма да е там, където сме си поставили за цел. Затова, когато изясниме какво искаме за себе си, просто тръгнем в посоката. И то възможно най-кратката, защото физическото време е много малко. Дори човек да доживее до 90-100 години, това е един миг, който отминава. Затова, когато получи вдъхновение, просто да не губи време. Да не губи време и да гледа знаците, които му се подават. В нашето ежедневие постоянно имаме знаци. По някой път може да търсиме отговор на някой въпрос. Дълги дни да не го намираме. Изведнъж този отговор да дойде от някои изречение от книгата, която четеме. От някоя реплика от филма, който гледаме. От някоя думичка, разговор с познат или непознат човек на улицата. Просто е добре да обръщаме внимание на тези неща. Разбира се, наш свободен избор е дали ще им обръщаме внимание или няма да им обръщаме. Хора, които дигат своето духовно ниво, които разбират истинската си същност, за какво са тук на земята, имат огромно желание да помогнат на свои близки, познати, приятели, които се лутат или според тях, които пропадат. Значи, трябва да е кристално ясно, може да помогнем на даден човек, ако той го желае. Ако той няма желание, нищо не може да направим, дори да ни е много близък. Това е него свободен избор, свободна воля. Това, което може да направим за него, е да го приемем такъв, какъвто е. Всеки човек израства със своя личен опит. Ако на едно малко детенце майката му казва 100 пъти да не се докосва до включена печка, то може да послуша, може да не послуша. Но ако то се докосне само веднъж, ще разбере от личния опит, че не е добре да пипа там. Така е, когато двама близки хора живеят заедно дори, един не може да се храни физически вместо другия, ако той е гладен. Самият човек трябва да се нахрани. Ако човека пожелае, може да му сготвите храната, но самият той трябва да се нахрани. Всички тези неща в момента са достъпни на физическо ниво. Знания, които са били скрити в миналото, в момента са на повърхността. Всеки човек може да се докосне до тях, само да пожелае. Разбира се, поне в началото, когато тръгва по своя път на развитие, е добре човек да има учител. Защото тогава ще е по-бърз процес. Разбира се, може да се развиваме и без учител, но просто ще е по-бавно като физическо време. На много лекции го давам за пример и тук няма да се сдържа да го дам. Говоря за един от най-висшите инкарнации в Индия, така наречения бог Рама.
който е и историческа личност. Този бог Рама, когато е бил в физическо тяло, избира за свой физически учител един местен светец по това време. Говоря за около 5000 години назад. Основно е живял в град Ришикеш. Това е един град в Хималаите, в индийските Хималаи, близо е до изворите на Ганг, река Ганг. Бог Рама не е имал нужда от учител, защото такива инкарнации, те се раждат съзнанията и само могат да ги предават на милиони хора. Но за да даде пример на местните хора, избира този светец, наречен Вашишта Муни, за свой учител. Разбира се, ученика винаги може да надмине своя учител. Няма ограничения. Но поне в началото, първите стъпки е добре да имаме учител и то учител, на който имаме доверие. Ако нямаме доверие на човека, значи това не е нашия човек и трябва да потърсиме на друго място. Сега виждате, както в България, така и в десетки страни по света, постоянно идват различни учители, гуровци с различни националности, различни неща ни учат и когато слушаме от всичко по-малко, някой път може да има и обърканост. Затова пак стигаме до интуицията. От всичките методи, с които съм се запознавал, най-достъпният метод, най-бързо усвоимия, а бих казал един от най-ефикасните, това е системата Рейки. Система, която е върната при повече от 100 години от един японски учител. Много често дори медиите объркват и я наричат японска система. Японски учител я връща на хората. Тази система, както и повечето, идва от съкровищницата на знания на Земята. Това е местността Тибет. Една местност, която е голяма почти колкото териториите на 4 Франции. Огромна територия, сурова земя, но много силна енергийна. За тази система специално човек не трябва да има специални знания или умения, но е желателно да има учител. Защото има една церемония, така наречена инициация или посвещение, която без нея не може да практикуваме системата Рейки. Именно чрез тази инициация или посвещение човек на практика може да използва системата. Особено за първа степен не е необходимо човек да има никакви специални знания или умения, дори никаква информация. Ако той има доверие, има желание, може да си помага. Първата степен ни дава възможност да работим от място на себе си, на други хора. При втора степен вече имаме символи, мантри. Малко чудно може да звучи за някой, но човек може да помага дори на хора, които са в друг град или друга държава. Научаваме се как да си правим енергийна защита, особено ако работиме с много пациенти, клиенти. Много често човек се чувства изтощен, без да е вършил физическа работа, но му е дръпната от енергията. Енергийната система ни е толкова реална, колкото е реална и кръвоносната, например, нервната система. Вече започват и на някои места и в България да се изучава това. В малките страни обикновено идва по-късно информацията за тези неща, но вече светът е глобален. Човек има реални енергийни тела, както има реално и физическо тяло. Но много хора все още се отъждествяваме само с физическото тяло. То ни е най-голямото притеснение. Дали изглеждаме добре, дали ще се харесаме на един или на друг човек. Разберете, най-важното е да се харесаме ние, да се обичаме ние. Има неща, които не може да променим във външния си вид. И пластични операции не биха го променили, абсолютно нищо, дори да има възможност човек. Човек е такъв, какъвто е създаден. Има някои хора по-пълнички, някои по-без коса, други по-ниски, трети пък много високи. Значи няма случайности в живота. Щом сме създадени в определено тяло, трябва да бъдем в такова тяло, да живееме божествения дар, наречен човешки живот, в подобно тяло. Но в нашите сили, в нашите възможности е да се почнем да се харесваме такива каквито сме. Разбира се, ако може да променим нещо във външния вид, е добре да го направим. Но ако не можем,
е добре да се приемеме. Хората, които ни обичат, които ни харесват, ще ни приемат такива, каквито сме. Ако искаме да се харесаме на по-голяма аудитория, тогава трябва и усилия да положим и за физическото тяло включително, както и за духовните ни тела. Физическо тяло, като казвам, особено след определена възраст, човек трябва да наблегне на упражнение и то ежедневно. Трябва да наблегне на специален режим на хранене, който той си на него му харесва. Не е въпрос да чувам един или друг диетолог какво ни казват. Количествата храна, които се изразходват, защото след определена възраст се намалява и метаболизма в човешкия организъм. Нещо, което е на 20 години, не може да бъде на 40 или на 50. Тогава грижите трябва да са много по-голями за нас. Когато практикуваме рейки или другата методика, до която съм се докоснал преди години, медитацията, тези неща ни идват от само себе си. Не е необходимо тогава да четеме книги. Когато започнем веднъж практиката, книгите почти няма да са ни необходими. Защото когато човек се докосне практически до някои неща, той разбира, че това е основната част. Теорията, тя е първата стъпка човек да направи. За съжаление, някои хора стигат само до нея, от интерес, от любопитство, се запознават с знанията на теория. Но практиката е най-важна. Много често, дори говоря и от свое име, не само от хората, когато човек се чувства в добра форма, забравя да си практикува нещата. Трябва да се разболее или нещо да почне да не му харесва в себе си и чак тогава. Че това е както с физическата храна. Ако не се храним една седмица, организмът ще се почувства зле. Така и особено след определена възраст създадени упражнения, било дихателни упражнения, било физически упражнения. Това, което на нас ни идва отвътре. Не е необходимо да практикуваме от всичко по-малко. Но това, което го усетиме по-близко до нас, е добре да бъде често. Като казвам често, в по-добра форма, когато сме минимум 2 пъти седмично, за да има някакъв резултат или някакво поддържане на тази форма. Защото има един недостатък човек, който се промъква много незабелязано, така нареченият мързъл. Много често човек си казва, сега защо ви ги правя за тези упражнения, или това като мога да си почита, или да си пия на кафенце, или да си отида на разходка и така нататък. Значи, това нещо стигаме до самодисциплината. Трябва да имаме самодисциплина, за да бяга този мързъл от нас. Разбира се, не е необходимо да го ги правиме като задължение, защото всичко, което правиме задължение, то не ни носи комфорт. Когато нещо ни задължават, когато ни ограничават нещо, не може да изразиме свободната си воля. Не е необходимо да правиме неща, които казват авторитетни личности, или приятели, или познати. Добре е да правиме това, което ни идва отвътре. Това, което усетиме, че е за нас. Могат 10 човека да ни казват едно. Това е добре да го правиш. Не се занимавай с еди какво си. Значи това са вид, как да кажа, волни или неволни манипулации от страна на наши близки, познати, приятели. Не е проблем за нас, ако някой се опитва да ни манипулира. Но става проблем, когато ние се подадем на тази манипулация. Когато дигнем духовното си ниво, вече не сме достъпни за никакви манипулации. И хора, които имат тази дарба в кавички да манипулират хората, просто няма да сме им интересни за тях. Ще си обърна вниманието към други хора. За медитацията също има много достъпни от тях, но пак стигаме до, поне в началото, да имаме учител до нас. С каквото и да се занимаваме, е добре да имаме някакъв учител, поне в началото. Медитацията обаче не е като рейки. Има някои медитации, включително, които буквално преди дни успях да ги издам и на дискове. Единствено системата рейки, когато човек получи инициация или посвещение, не може да сбърка по никакъв начин. Повечето други методики трябва да бъде добре обучен, за да има положително развитие. Има една друга методика, която също от
стотици хиляди години, бих казал, така наречената регресия. Вече в съвременния свят има и разновидност на тази първоизточна регресия, така наречената хипнотична регресия. Тя се използва по-често от лекари, от учители в Европа, но на изток по-често се използва автентичната регресия, така наречената медитативна регресия. При тази регресия човек е през цялото време в съзнание и учителя го води по своя си начин. По време на самата регресия може да се видят картини от минали животи, може да тръгне като мисловен процес. Специално при медитативната регресия, ако се получи, защото може и да не се получи, ако се получи, ни се дава нещо, което трябва да отработиме в настоящия живот. Не просто да се видиме някъде принц или принцеса в някой век, без да има никакво отношение към нашия живот. Значи много често хората, душите си носиме на клетъчно ниво неща, които не сме отработили от минали животи. Когато разбереме причината за това, което ни спира по пътя на съвременното ни развитие, е добре да го отработим. За регресията е много важно човек да има доверие към учителя или към лекаря, който ще ме води, защото нямаме ли доверие, малка вероятността да се получи нещо. За тези методи не е необходимо, за всичките, които изброих, и за рейки, и за медитация, и за регресия, не е необходимо да имате специален кабинет или зала. Тези методи може да се правят в къщи, в офиса, сред природата. Няма никакви ограничения. Тези методи са част от живота на повечето хора, които живеят на изток. Някои европейци смятат, че те са свързани с техните религии, с техните традиции. Не бих се съгласил с това нещо. Най-малкото, че имам възможност 1-2 пъти годишно да посещавам държави като Индия. И мога да ви кажа, само в Индия има регистрирани 300 религии. Като основните са хиндуизма, джайнизма, но има общности от 20 000 човека, които си имат собствена религия. Значи не е важно в каква форма ще обожествяваш Създателя на цялата Вселена. Въпросът е да изразяваш любов към себе си и към околния свят. Вече в съвременния свят, тъй като има много по-достъпна информация, милиони европейци, американци, така имам възможност и в Северна Америка да правят подобни лекции и семинари. Страни, където са като цяло по-материални, включително в България, говоря за Съединените щати, за Канада, да ви кажа, и там хората си носят божественото в себе си. Просто са по-различни по менталитет, по-различни са като култура, отначало с недоверие, защото, например, там също правят подобни лекции като тук, нищо, че са висок стандарт, не всички са платени. Правя като така наречения Божи десятък в хубава установка, без сходна такса. И особено в Америка казва, този каква цел има сега тук, в такава установка ни е довел и безплатно, нищо не се плаща, нали? Учудени са, но след 1-2 дни започват да се обаждат по телефона, да се интересуват за инициация, било за медитация или за нещо. Значи, не е необходимо човек да свикне само, че всичко е платено. Разбира се, трябва да има обмен на енергия. Но има места, в Европа и Америка по-малко, на изток са повече, където се правят неща с, как да кажа, да са достъпни за всеки. Защото не всеки човек му е дадено да бъде добре финансово обезпечен в този живот. Има хора, където кармата им е едва да свързват двата края. Разбира се, тази карма може да не е до края на живота, но в даден етап е такава кармата. А този човек иска съзнателно да се развива. Ако няма подобни мероприятия, то не би могъл да се докосне на живо. Поне под моята учителска линия така са ме учили. Сега, предполагам, се виждали и други учители, могат различни неща да ви казват. Последният ми учител е един индийски учител, наречен Сатя Сай Баба. Негов е най-големият обществен проект в света с 100% обществена полза.
Говоря за проект, който струва 70 милиона долара, без да има $1 възвръщаемост. След като приключиме накрая лекцията и въпросите, ще има кратък филм с български субтитри за дейността на този учител, ако ви интересува. Как министър-председателя, президента на Индия отива да му дадат почет на един човек, който на практика няма никакви светски титли. Просто нивото на съзнание е по-различно, дори в управляващите в подобни страни. Разбира се, там имат и светли примери. Там имат примери като един от най-светлите им примери, като Махатма Ганди, който застане на управленския пост в Индия, гледа да бъде като него. Много изненадан останах първи път в Индия, като отидох. Точно се случихме пред президентския дворец, излизахме. Колата на президента е една местно производство Тата. Това е една малка количка, само че беше бял цвят. Това беше разликата от другите коли. Не, че Индия не може да си позволи Мерцедес за президента или някоя по-луксозна кола, защото Индия е с една от най-нарастващите икономики в момента, заедно с Китай. Средно по 10% има нарастване на икономиката всяка година. Много често гледаме хората това, което нямаме. Искам повече пари, по-високо да израсна в кариерата, по-красив партньор. А това, което имаме до нас, не го цениме. Чак когато го изгубиме, тогава го цениме. Не е необходимо да стигаме до този момент. Много хора по света, милиони хора, имат много по-малко от нас. Но повечето от тях за изненада са по-щастливи. Случило ми се за такива хора, които ви споменах на улицата, да го питаме за някоя улица или за някой обект в Делхи. Човека с усмивка ни говори. Дори не си подлага ръката за някоя монетка. Просто ни отговаря. Тук човек може да излезе от луксозна кола, а да няма усмивката. Значи не говоря, че трябва да сме в едната крайност само в духовното или пък само в материалното. Добре е да имаме баланс. Защото ние сме и материални същества и духовни. Много духовни, дори включително и мои ученици казват, вече не ме интересуват материалните, аз си живея, нали, само ще израснам духовно. Човече, това е другата крайност. Може ли семейството да ти гладува и ти да си правиш медитация? Няма да стане това. Най-добрият вариант е човек да е богат и да е духовен. Тогава може да е по-полезен и за близките, и за стотици хиляди хора дори. За моя радост наблюдавам, че новото поколение, новите души, които са мултимилионери, имат по-различно мислене от старата генерация. Включително бих дал пример, това е най-престия пример и създателя на Фейсбук. Щастлив е този, не който има нужда от много, а този, който се нуждае от малко. Нуждите също са продукт на нашия мозък. Много често, когато човек не е израснал духовно, с това, което получава, вместо да е доволен, да е щастлив, но се започва да има все по-силно желание да има повече, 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 повече. И в един момент се пита, защо ми е това? Аз останах сам, семейството ме напусна, приятелите ме оставиха. За какво са ми тези средства? Парите са важни също в нашия живот. Не искам да ме разбирате грешно, че трябва да ги пренебрегваме тях. С пари могат да се направят много хубави неща. За този проект, който ви споменах, той не може да стане без подобни средства. Питат му ученици, защо не ги правите тези благотворителни лекции в някоя обикновена читалищна зала. И ми не го правя, защото искам хората се чувстват все пак по-уютно, по-удобно. Защото както аз искам като отида някъде да се почувствам комфортно, така искам и хората, които идват. Опитвам се през тези години, уча ги хората около мен, които имат желание, да се стремат към собственото си щастие така, толкова искрено, както се стремат към щастието на другите около тях. Защото всички сме едно цяло. Не може ние да сме щастливи, ако до нас човек е нещастен. Разбира се, ако той не го избере. Защото много хора избират, правят го съзнателен или несъзнателен този избор, за да могат да се грижат други хора за тях.
Защото ако стане самостоятелен в даден момент, тези грижи, които е получавал до този момент, може да ги няма вече. Но когато човека действително иска да си помогне, но няма възможност в момента, тогава е добре да го подкрепиме по един или друг начин. Не е необходимо да го подкрепяме финансово, може да го подкрепиме с някой съвет, да му вдъхнеме кураж на човека. Много силни личности има, което по една или друга причина живота ги сломява и хора с лидерски, примерно, способности се затваря в себе си и се осамотява. Такива хора трябва да се събудят. При мен са идвали десетки подобни хора. Идвали са хора с депресия, дори на прага на самоубийството, отчаяни от всякъде. Имал съм случаи дори, които казват: не знам какво е рейки, не знам какво е медитация, но ми казаха, че вие ще ми помогнете и затова съм тук и виждам, че съм на точното място. Без да ми разказва нищо. Значи за такъв човек трябва да му се отдели повече време да се поговори, да се разбере какво може да го направи щастлив в този момент. Защото щастието, то е състояние на съзнанието. Щастието не е нещо, което може да се купи или което може да пробягаме бързо и да стигнем до него. То е състояние на съзнанието. Когато дигнем нашето съзнание, ние може да бъдем щастливи с по-малко. Това е от личния опит, който аз го имам. Ако мога да ви бъда полезен и с други въпроси, които не сме ги засегнали, сега ще бъда безкрайно благодарен да ми ги зададете в момента. Ако приемем, че идваме от предишния живот с някаква карма, нали, сега изработваме тази за следващия живот. Въпросът ми е: можем ли, и ако можем, как да повлияем в сегашния живот на кармата от предишния живот? Има една специална методика, наречена сила плюс рейки или усилено рейки, създадена от този учител Сатия Сай Баба, който прави най-големият проект в света, обществен проект. Тази система работи и на кармично ниво. Какво означава кармично ниво за хората, които не са наясно? Значи, ако на човек му е дадено някакво изпитание за 10 години да премине в този живот, това изпитание може да се съкрати за една година, дори за месеци. Просто да спестиме физическо време. Има едни листовки, може да ги видите и тук, и отвън в коридора. Това са символи на новото време, рейки символи. Както се развива на физическо ниво Земята, така човечеството се развива и на духовно ниво. И се подават символи, които не са подавани до този момент. Има един от тях символ, който е именно за изчистване на минали кармични обременявания и за защита от бъдещи. Защото каква е ползата да чистим едни, да си създаваме други? Разберете, никой не е обречен. Много хора смятат: сега нямам никакви възможности, едва свързвам двата края. Това не може да не продължи до края на живота. На всеки му дадено всяко прераждане да стигне до дадено ниво. Това прераждане. Но то не е таван. Човека може да го надмине многократно, а може да падне и под него. Нямаме ограничения. Това, че ни е дадена някаква карма в живота, не означава, че до края на живота ще не е така. Именно това е целта: човек да го изживее по свой начин, по свой избор. Можно ли чрез инициацията човек да бъде свързан с неподходящ и недобър за него енергиен канал? Това, че ще получите инициация от даден учител, не означава, че трябва да му служите на този учител. Освен ако нямате желание да му помагате в неговата дейност, но нямате никакви задължения. Поне при истински учител. Защото много често при учител и там се появява егото. Обича така да го ласкаят учениците, да ходят след него, да го питат постоянно. Дори в Индия има такива неща. Има групички по 100-200 човека, може да видите как следва един учител. Това не е правилното. Значи ученика взима сила от своя учител, а не отдава своята сила. Усетите ли, че отдавате силата към своя учител, значи потърсете друг. Или пък той да ви постоянно да изисква някакви неща от вас, които не са свързани. Учител може да даде съвет, но ще се съобрази с вашата свободна воля. Ще ви каже как той би направил дадена ситуация, как би реагирал, но ще ви даде избора вие да решите сама, не да направите това, което той ще ви каже. Чрез инициацията в рейки
както разбирам, провеждаме, в смисъл, попадаме в канал, чрез който използваме наша енергия или някаква друга енергия. Когато работиме с рейки, ние не използваме наша енергия. Това го подчертавам дебело, защото има биоенерготерапевти, Тоест в това се стои защитата един вид, която ние правим. Така? Да, че не използваме собствена, че може да помогнем на няколко човека едновременно, без да отдаваме собствена енергия. Аз точно това не мога да разберем. В крайна сметка лошо ли е? Примерно даден човек има енергия, примерно така му е даден. И той все пак не трябва да използва тази своя енергия, защото това не е добре за него. Имате предвид с по-силно биополе, така? Точно така. Няма проблеми, ако човека не е в рейки, може да помогне. Ама при много случаи, особено ако е по-тежък случай, човека трябва да се възстановява след това няколко часа. Да. И каква ще е ползата да помогне на някой, пък той да се възстановява? Губи се смисъл. Когато сме полезни за някой човек, това не означава да сме вредни за себе си. В един голям манастирски комплекс в Тибет, в непалската част, манастира Копан, там, например, главният лама учеше своите ученици. Казва, при вас ще идват много хора със своите болки, със своите проблеми. Вие трябва да сте кошчета за буклук, емоционален буклук, но кошчета с отвор долу, да не събирате нищо в себе си. Да го изслушвате, да приемате това човека, но да не ги слагате върху себе си. Иначе се получава обратен ефект. Човека просто си оставя проблемите върху вас и вие трябва да се възстановявате. Това се случва много често и при приятелки. Знаете, идват особено близки приятелки, почват проблемите да си споделят. След това си тръгва жената, която е споделила, обаче тези, който е слушала, не се чувства добре. Помощ е, когато е добре и за двете страни. Обмена на енергия, когато го има. Не трябва да е само едностранно. Човек, когато се обижда, той го избира това нещо. Когато дигнем духовното ниво, обаче, обидите ще бягат. Когато се научиме да прощаваме, тогава ще увеличиме собствената си сила. В тези медитации, които са ви дадени на дисковете, има една специална медитация за прошка. Това е практическо средство, с което може да се научите, ако таите в себе си обиди от близки, от познати, от приятели. Как може да се изчистим. Когато простиме, ние правим първо добро на себе си, а после на човека, на който сме простили. Но прошката е за силни хора, имайте го предвид. Ако не се чувствате достатъчно силни, трябва да увеличите силата. Прошката не е за слаб човек. Слаб човек не може да прости. Слабият човек той е отмъстителен. Той иска да си върне веднага. Когато дигнем нивото и увеличиме силата си, тогава може да простим. На всеки човек ли е даден духовен учител или го получава в последствие това как се развива? За много хора тези ангели са някъде в свещените писания, някъде на небето. На практика той е винаги до нас. Особено когато сме в критично състояние, може да го усетиме като присъствие, физическо присъствие говоря. Като мирис на цвете, например. Цвете, което няма в момента в стаята. Като полъх на вятър в затворено помещение. Като докосване дори върху тялото си, без да има друг човек. Всеки човек има духовен водач, който също се променя. Когато човека дигне духовното ниво, много често даден водач отива при друг човек, а при нас идва друг, който е на по-високо ниво. Пак стигаме до тези медитации, за които ви обясних. Има специална медитация за съзнателна връзка с духовния водач. Когато имаме връзка с духовния водач, също може да сме много по-уверени в нашите настоящи и бъдещи начинания. Но абсолютно всеки човек му е даден. Въпросът е, че някой го знае и го усеща и го чувства, а друг несъзнателно се докосва до него. А когато чувстваме, че сме загубили връзката с духовния си водач, как може да бъде възстановен? Той никога не е изгубил с вас връзката. Вариантът е само вие да сте изгубили с него. Той е винаги до нас. Всички хора имаме една и съща божествена искра. Това, че един е преуспял повече в този живот от друг, но означава, че е по-любим на Създателя. Срещу нас може да стои скитник или просек. Той има същата божествена искра. Просто и различна карма имаме по една или друга причина. Но как може да бъде укрепена тази връзка С духовния водач.
Ами от личния опит ще ви кажа с тази медитация, която е за съзнателна връзка с духовния водач. Много често, когато работиме с рейки, например, също е до нас. Когато практикуваме йога, също е до нас. Когато правиме тази източната регресия, медитативната регресия, тя се прави с духовния водач. Този момент, който си избере да се покаже на човека, той не е случайен. Духовният водач го избира. Самият учител дори не ги вижда нещата, които вижда самият човек. Той само води регресията. Тя е нищо за него. Никога не мислете, че сте изгубили връзката с духовния си водач. Той е до вас, особено в критични ситуации. Няма случайност. Ще ви кажа последна източна притча, да не ви отегчавам повече. Слезнали от небето двама ангели, един старши и един новобранец. Старшия да му показва, нали, как живеят хората и да го учи да си научи службата после, как да служи на хората. Стигнали до едно село при вечер и решили да почукат на една врата, за да преспат там. Отворим един стопанин, който много нелюбезен, нагрубил ги, тръгнал да ги гони, накрая се съжалил, им казал, ще спите в обора. Те се съгласили, легнали да спят. Сутринта старши ангел материализирал едно гърне с жълтици и го оставил в обора. Тръгнали си по пътя. Младият ангел го загледал, зачудил се, но нищо не попитал. Замъкнали в следващото село. Там стопаните се оказали много любезни. Нахранили ги, хубави стаи им дали с чисти чершафи. На сутринта обаче стопанката плачешком дошла при тях и им казала, че единствената им крава е умряла. Ангелите нищо не казали, тръгнали си, но вече младия ангел много възмутен, защото знаел, че това го е направил този старши ангел. Им казал, ти какво направи? Тези хора, които бяха нелюбезни с нас, им даде цяло гърне с жълтици, а хората, които ни послониха и бяха добри с нас, се отнесе толкова жестоко. И то същото, което вие ме питахте, казал, тези неща няма логика. Този човек, който беше нелюбезен с нас, следващия пътник, който замръкне и го попита, ще бъде много по-любезен и ще отвори къщата си за него. А кравата на жената умря, защото тя трябваше да си отиде в този ден. Има някои неща, които не са разбираеми за човешкия мозък, но не са случайни. Най-добрият вариант е да ги приемаме. А много от нещата ги предчувстваме, било за себе си или за близки хора. Въпросът е дали ще го разтълкуваме това предчувствие на време.